нас червеното знаме родини. Нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. Да да изгрее и стане той малка червена звезда. Да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда. Ти върви. Ама няма да се бавиш много. Вестници, вестници, моля! Пожар в Аржентина! Вестници насам! Топли пария! Жената на Регуси сбегала се!
Чичо, искаш ли вестник? Кой чете на поствестник, бе? Айде! Айде, отивай, отивай! Да ти го прочита, бе, Чичо, ама ще ядеш по цигара. Сюда една негърка родила две близначета. Едното черно, другото бяло. Един стрижар хвана с две ръце с един комуниста. Сер, за къде ги хваната, Чичо? Айде, стига! Бягай! Бягай! Махай се! Вчера Министерският съвет взе решение да повиши заплатите на всички стражари страната, защото напоследък имали много работа. Дай да ви! Къде бе? Ето там бе! Баща ти може да го спаси. Една дума да каже и ще го пусна. А иначе не се знае какво ще стане. Утре ще ги товарят на шлеповете и може да ги издавят. Как ще ги издавят? Излагали са те. Не, верно е. Аз бях там и той ми каза. Изгледа да се говори. Малка, не же ще му кажеш? Още сега, щом дойде, ще му кажеш. Той го познава. Страх ме е. Много те моля, Монка, кажи му. Страх ме е. Ще ме прибие. Няма да те бие. Ти само ще му кажеш. Ти не го знаеш какъв е. Ще ми скъса от бой. Не искаш ли? Кажи си, че не искаш.
кажем, ще го ядосам повече. Той казваше, че всеки ще си получи заслуженото. Монка, много те моля, ще ти дам всичко, каквото поискаш. Само му кажи, нека го пуснат. Ще ми дадеш ли Робинзон? Ще ти го дам веднага. Цялата библиотека ще ти дам. Знаеш ли какви работи имам? Добре, ще му кажа, но не знам какво ще стане. Аз казах ли ти да не дружи с него? Как може синът на майор Каназирев да дружи с деца на разбойници? Главата ще ти откъсна! Баща ми не е разбойник! Баща ми е учител! Я виж ти! И смееш да се обаждаш! За такива като него няма милост! Да има милост.